Здравейте отново! Политическият хронометър тик-така, по-малко от 72 часа до началото на изборния ден и непосредствено след заключителния дебат в ефира на BTV, ние правим селекция на най-важното. Анализираме поведението, посланията и платформите, на които заложиха политиците и партиите в кампанията. Думата днес даваме на политолозите. Започваме! Представям ви моите гости в днешния ден. Политолозите Мария Пиргова, Стойчо Стойчев, Христо Панчугов и Росен Стоянов. Добро утро на всички ви. Здравейте. Преди да минем обаче детайлно през важните теми по време на тази кампания, ви предлагам да видим акценти от вчерашния заключителен дебат в ефира на BTV, обратите и изненадите, които той донесе. Без предупреждение и в нарушение на договорените с всички участници правила за големия дебат, Продължаваме промяната смениха своят представител. И сега сме изправени в безпрецедентна ситуация. В последния момент един от участниците, кандидатът за народен представител Венко Сабрутев от Продължаваме промяната, не се яви за началото на дебата. Без предупреждение. Пред студиото на BTV се оказа бившият премиер господин Кирил Петков. Това предизвика недоволството на екипите на останалите политически представители, а участниците от ГЕРБ станаха за кратко двама. Къде е Венко Сабрутев? Казусите са толкова важни пред България в този момент, че когато Венко не можа да дойде, аз реших няма по-добър човек от Продължаваме промяната в момента да адресира българските избиратели, освен мен. Политическият сблъсък, дебата на идеи, на принципи, на цели, на програми, който има програма, разбира се, е изключително важен. Но преди това има един друг разговор. Тук съм абсолютно съгласен с вас за правилата. Вие не уважавате правилата, не уважавате законите, истината не уважавате конституцията и сте решил, че можете да правите. Българският народ има право да знае кой ще води след 2 октомври и лидерите трябва да дадат своята позиция. Ако един от нас не може да дойде, най-коректното нещо е да изпратиме лидера. Преди да напусна студиото, има един важен разговор. Освен дебата за цели и приоритети, това е разговор за правилата, кой ги спазва и кой не ги спазва. Може да проведете, може би в рамките на днешния дебат, и друг разговор, той е за свободата на словото. Пожелавам ви хубава вечер. Така ГЕРБ напуснаха студиото. И какво беше това поведение на ГЕРБ? Обидихме се, взехме си парцалките и си тръгнахме. Как ще решават тия хора кризите в държавата? Добре, Продължаваме промяната, поступили некоректно, пратили друг представител. Не, не е добре, не е добре. Хубаво. Предупреждахме за това, че един човек, когато наруши веднъж конституцията и излъже за нея, в която всички ние сме се кълнели, до този момент най-вероятно ще излъже и втори път. Безспорно е важно да се спазват правилата. Но ако госпожа Сачева е единственият човек, който може да отговаря за политиките на ГЕРБ, жалко за ГЕРБ. Много е симпатично как два проекта на Американското посолство се скараха в ефир. ГЕРБ и Продължаваме промяната. Които по ирония на съдбата най-вероятно след няколко месеца ще трябва да си партнират в едно бъдещо правителство. Така че с нетърпение очаквам да видя какво ни е подготвила съдбата. Дебатът се проведе по водещите теми за обществото. Войната и енергетиката, доходите, цените и инфлацията. Тактически ход или импровизация, как да си обясним поведението на водещите политици във вчерашният заключителен дебат в ефира на BTV, коментираме в следващите минути. Госпожо Пиргова, как се стигна до това положение според вас? Стигна се до там, тъй като тези парламентарни избори, вече три пъти ги правим напоследък, те не са парламентарни. Ами какви са? Тоест, ние избираме народни представители за парламент. Този парламент обаче няма достатъчните пълномощия да решава въпросите, които нас ни интересуват. Още по-малко депутатите, кандидат-депутатите отказват да решават въпросите, които вълнуват хората. Те се държат като местен парламент, като общински парламент. Настроени са да правят обществени поръчки, като влезат в правителството, да, на по-висока цена, отколкото в местните парламенти, но националният парламент няма повече правомощи от местен парламент. Виждаме, че кандидатите са едни и същи, предложенията са едни и същи, партиите не правят никакви усилия да променят кадровия си състав и със същия кадрови състав как искаме нови резултати. Няма да има нови резултати. Господин Стойчев, политиците и правилата, това несъвместими понятия ли са?
Ами демонстрирани са поне през последната година, година и половина, че все по-несъвместиви стават. Това сигурно за разочарование на мнозина, сигурно за щастие на някои. Аз така оставя впечатление, особено след вчера, че арогантните, безпрецедентни хора в нашето общество имат своето политическо представителство и скоро го имаха най-високо равнище. Това се демонстрира като стил в политиката, очевидно печели някакви симпатии. Демонстративното несъобразяване с каквито и да било порядки, било то на домакините, било то на някакъв по-високо законово установен ред. Това са наистина базови въпроси, около които е хубаво да ние като общество се разберем. Ще ги спазваме ли тия порядки или няма, или пък неспазването на правилата ще бъде новата порядка, според която ще се водим. Русия даде тон международно в международните отношения в този дух. Силата определя или арогантността определя кой ще се чува и кой няма да се чува. Явно и в българската политика взимаме пример от това. Господин Панчугов, вие видяхте ли арогантност вчера в дебат и от чия страна? Арогантност не мисля. Няколко проблема обаче видях, които са системни. И това ми се струва важно да бъде казано. Първо, някакси ние сме приели, че правото на политиците да ни обливат от телевизора е даденост. Че всички имат някакси правото да са на телевизора и да кажат някакви неща. И ролята на медиите тук трябва да бъде върната обратно, нали? Все пак говорим за това какво е качествено и за решения, които са свързани с това какво може да бъде показано на българските граждани или не. В случая, всъщност, ако имаше проблем с правилата, ако те бяха договорени предварително, не трябваше да се стигне изобщо до това, според мен. Не трябваше господин Петков да бъде допуснат в студиото или всички останали трябваше да си тръгнат, ако всички държаха на правилата. В този смисъл, оценката за това как правилата в България не важат, аз трябва да се съглася с нея. Само че всички са участници в това. И ние трябва да започнем да си даваме сметка, че няма как да изискваме останалите да спазват едни правила, ако ние самите сме склонни да ги нарушаваме. А всички останали бяха склонни да ги нарушат по една проста причина и тук според мен е втория проблем. Защо господин Петков като лидер би се подложил доброволно на ситуация, в която втория ешелон на останалите партии ще му се упражнява върху гърба, е въпрос към стратегическите решения на тази кампания, който трябва да бъде зададен, според мен. Тъй като господин Каримански, например, няколко пъти, човек, в който господин Петков, в чието морални качества се съмняваше само преди няколко месеца и не го предложи за гуверньор на БНБ, всъщност използваше тази трибуна единствено и само да сваля реномето на Кирил Петков. И всъщност, защо ГЕРБ си тръгнах, аз не разбирам. Не, винаги всъщност се получава този шанс. Аз държа само да подчертая, че ние бяхме поставени безпрецедентна ситуация, такава, за която не бяхме подготвени. Господин Стоянов, кой спечели и кой загуби от цялата тази ситуация? Позволете ми да бъда максимално кратък. От професионална гледната точка на човек, който се занимава с комуникации и медии, наистина бяхме свидетели на частни взаимоотношения в публичното пространство. Защото вие сте частна медия, а партиите по същество са частни субекти. Когато има договорка, най-вече между екипите на отделните политически субекти за формата, само форс-мажор може да промени кой да бъде гост. Форс-мажор имам предвид, не дай си Боже, някакви по-сериозни събития около участник. Особено некоректно е, когато с медията се постъпва по този начин, защото вашето излъчване струва доста пари, за да бъде продуцирано и вкарано в ефир. Съответно, вие бивате поставени в клещи и в невъзможност да прекратите предаването. И би трябвало да всичко това да бъде в ръцете на присъстващите. Съгласен. Имаше визуална опаковка, която включваше другия кандидат, Венко Сабрутев. Не само това, съгласен съм с колегата, че при тази ситуация подготвените политици би трябвало да действат единно, а не компромисно, както се случи, и те заедно да оценят действието на своя колега. Въобще, какви послания достигнаха от този дебат? Ако това беше началото, успяха ли в рамките на отреденото им време, пък останалите въобще участници в този дебат и онези, които бяха решили да се самопоканят и да дойдат, да излъчат адекватни послания и да достигнат до гласоподавателите? Според мен послания адекватни, нови няма. Не се предлагат никакви законопроекти. Ето виждаме, че сега служебното правителство се опитва да навакса с законопроекти, които ще даде на депутатите, когато те отидат там. Какво правят депутатите? Те ходят по провинцията и моето впечатление е, че подготовката е за местни избори,
тъй като на местните избори е реалната власт. Тази власт, която ще получи евентуално правителство сега след изборите, тя ще бъде много временна, много нестабилна и изискваща много отговорност. После, ако погледнем вчерашните участници в дебата, това са бъдещите представители на едно коалиционно правителство, които не могат да се понасят. И се вижда, че коалиционно правителство е невъзможно. Виждаме поведението и на Кирил Петков, и на Има такъв народ, и на Да, България. Всички те са един срещу друг. Как след една седмица те ще седнат на масата и ще преговарят за правителство? Така че правителство едва ли ще има. Вместо да се обсъжда бюджет, законопроекти, които се отнасят за бюджета, което е най-важната тема, която ще дойде за това Народно събрание, нищо подобно. На всичкото отгоре дебата се превърна и в махаленска свада. Наблюдавахме това и в Панорама в националната телевизия. Тоест, депутатите нямат намерение да се занимават с сериозно отношение към решение на кризисни въпроси. Казвате, не могат да се понасят, обаче пък по неволя май пак трябва да се събират в коалиция. Господин Стойчев, тази коалиция по-тясна ли ще бъде или пък очакваме нови участници и други партии, които да се присъединят към нея? Поне след вчерашните дискусии тук, те се пакетираха така, както до момента са се пакетирали. Продължаваме промяната, Демократична България и БСП заедно вървят. Горе-долу си подаваха така един на други топката. Също някакъв общ, в този случай отсъстваш враг ГЕРБ. А има такъв народ ли вече най-големият? Има такъв народ е като опозиция срещу тях, да. Просто там разрива според мен е категоричен и няма да се стигне до някаква синергия. До такава степен са се компрометирали отношенията между тях, че не могат да мелят брашно в една мелница повече. И разбира се, може би печелившият от цялата ситуация, както вчера, така предполагаме на изборите, ще бъде Възраждане, които страни седят и казват, ето ги, това са агентите на чуждо влияние, вижте ги как се излагат. Разбира се, не всички български избиратели, особено тези, които разчитат на телевизионни дебати да формират своите предпочитания партийни, ще се подведат по такъв тип логика, но смятам, че няма да са малко и тези, които ще го направят. Господин Панчугов, защо е толкова трудно да си говорят двете основни партии в 47-то Народно събрание, Продължаваме промяната и ГЕРБ? Защо е толкова трудно да излъчат лидери, които да се конфронтират директно с тези и с аргументи? Протестите от 2020 година и всъщност събитията от там нататък, съпротивата срещу така наречения модел ГЕРБ все пак роди, Продължаваме промяната. Твърде скоро е, а твърде голям е фокуса, т.е. в някакъв момент Продължаваме промяната, решиха, че това е единствената тема, която може да осмисли тяхното съществуване. Не е решение, което по-скоро им вреди. А не защото трябва да си партнират с ГЕРБ, а защото те така и за всичкото това време, в рамките на 6 месеца управление и в рамките на предизборната кампания, не можаха да формулират вдъхновяваща кауза, която да отиде отвъд съпротивата срещу това, което е било лошо преди, и някакси да представи каква е алтернативата на това. Тоест, как изглежда политическата промяна в България. И всъщност това видяхме и снощи, за съжаление. Причината да има правила в политическите дебати е изравняване на игралното поле. Тоест необходимостта все пак да се отнеме ролята на медиума, каквито са медиите в тази ситуация, и да се поставят политиците при равни условия да отговорят на едни и същи въпроси, за да се видят алтернативни гледни точки. В случая това беше разрушено от самото начало, тъй като господин Петков беше дошъл да направи внушение. Дали той успя да го направи? Ще видим съвсем скоро на 2 октомври. И в момента, в който това се случи, всички останали се заеха обратно да правят внушения. И въпреки, че, нали, всъщност това, което ми направи впечатление вчера, че въпреки опита все пак да се води някакъв разговор, дали за газа, дали за нещо друго, като конкретни теми, накрая всичко опираше до клишетата, които ние чухме в кампанията. Това показва за пореден път неспособност. Всъщност, големия въпрос вече е дали тези хора имат какво да кажат изобщо, и дали има смисъл да говорим за някакво управление от тук нататък с този тип политически субект? Признавам ви, ние очаквахме ферплей, тъй като продължаваме така наивно да вярваме, че политиците са коректни в тяхната игра и в начина, по който печелят симпатиите на гласоподавателите. Регламента на BTV на всичките наши предизборни участия тук беше абсолютно ясен за всички. Винаги е бил достъпен и наличен, така че съжаляваме въобще, че се стига до тази ситуация. Господин Стоянов, няма как да ни попитам,
Партиите вчера предложиха ли решение на политическата криза или ни дадоха повод да се притесняваме отново такава? Не. Решения не бяха предложени, а отново упорки и мантри. Повторение на това, което слушахме, колегата го окачестви, даде му име, внушения, спекулации, нарочна интерпретация и почти нито един в същина, ако погледнем цялото предаване, отговор на конкретни въпроси, които все пак водещата успя да зададе в цялото това хаотично говорене. Сега, според мен нямаше как просто, за съжаление и вие, и нито друга медия, да осъществи лидерски дебати в България, просто защото лидерите на политическите партии в България не са подготвени за такъв формат все още. По никаква линия. Те самите не смятат, че трябва да бъдат подготвени. Това е и въпроса и за лидерството, но и въпроса и за високото его. А професионализирането на това занимание е основна тема, с която с много колеги се занимаваме от години и съветваме, и желаем, и мечтаем да се случи най-накрая по формата, такъв какъвто гледаме и даваме на студентите като пример най-вече в западните демокрации. И друго, което искам да кажа, просто няма как човек, който е дал устна заповед за ареста на друг, да очаква, че другия ще бъде до него в публични дебати на, да го кажем, на ръка разстояние. А в политическите комуникации има едно такова чудо, като геймченджер, го казват. Нещо, което да преобърне цялата кампания. Само, че риска това да не е плюс, да е минус, е огромен. И ще видим в неделя какво ще се случи следствие на това, което се случи вчера вечер. Ще ми се да минем някои от основните теми по време на кампанията. Тя приключва официално в утрешния ден. Енергийната тема беше най-добре застъпена и тя беше в устите на всички политически лидери и представители. Диверсификация, каза представителят на БСП, която за мен е една зависимост с друга, не е диверсификация, а чиста геополитик. Това беше становището на Христо Проданов. Какво прави България сега? Диверсификация или геополитика според вас? И двете. Не може една такава газова политика с такъв енергоносител да не бъде геополитика, да не бъде геоикономика. Не можем да се заблуждаваме, че това са само икономически решения. Прави се диверсификация. БСП настоява, че трябва да се водят преговори с Газпром, но те едва ли ще се водят, защото Газпром отказва. И ние много добре трябва да знаем, че отношенията ни с Русия са нарушени първо по вина на Русия в началото на 90-те години, второ пак по вина на Русия при влизането ни в НАТО, където просто те ни тласнаха, и трето сега, когато отказват да преговарят с нас, така че ние трябва обаче да търсим тези преговори, защото Русия е до нас, защото това е най-евтината газ и не трябва да се държим като обидени деца, защото става дума за цени на енергоносители. И мисля, че в това отношение позицията на БСП е така най-експертно подходяща. Аз мисля, че гражданите ще се притесняват за цените, но виждаме, че и никой от политиците не иска да поеме отговорност и да каже кризата ще бъде решена. Въпреки, че за разлика от другите държави, България няма да бъде толкова засегната. И аз мисля, че за тази криза ние се притеснихме прекалено медийно и всякак. И тук следващия ми въпрос е експертност или емоционалност, видяхме от страна на политиците по темата от кого България да е зависима и с кого да търгува? По-скоро емоционалност, така че така или иначе от тези политици не трябва да очакваме експертност по всяка тема, камо ли енергийната. За мен това, което се видя през последните 6 месеца, е, че първо темата се експлоатира твърде много политически. Оказа се, че нито сме толкова зависими от Русия, оказа се, че диверсификацията е съвсем лесно постижима. Тя е възможно да се случи в реални условия, на пазарен принцип. Действията на служебното правителство показват и в тая посока, че е възможно да се поканят повече от един доставчик. Изобщо всичко това демитологизира темата за газа като някаква панацея, която още от времената на мултигруп се спрягаше като, нали, присъдата, смъртната присъда на България да бъде вечно на опашката на развиващи се страни. Сега има много желаящи, които да си припишат успеха. Буквално след няколко дни тръгва интерконекторната връзка с Гърция. Кирил Петков в вчерашния ден и в дебата, в който участва, каза, че за първи път България има източник на диверсификация. Чия е успеха, господин Панчугов, по тази линия? На българските граждани, разбира се.
Вижте, това няма как тази тема да не е емоционална, тъй като тя се сблъсква с всъщност съзнателното. Това е най-видимата тема последните месеци, която всъщност олицетворява това, за което стана дума преди това. Внушенията. Значи, когато е инвестирано такова огромно количество усилия в това да се изгради усещането за страх, безизходица и криза около нещо толкова просто, а според мен като тема, а тогава няма как да очакваме експертни решения. Всичко става заложник на правенето на внушения. А отговорът е много прост, нали? Тук не говорим нито за цената на газа, нито истински за ефектите на газа върху българската економика. Говорим за прости отговор на въпроса, ще има ли газ или няма да има. В този смисъл, кой точно е пуснал интерконектора, е второстепенен. Нали? Хубавото е все пак да направим така, че служебното правителство да разбере този конектор ще работи ли или няма. Защото ние видяхме две седмици, в които те не знаеха дали се строи изобщо и този конектор дали ще тече газ по него. И второ, все пак наистина институциите да намерят необходимите механизми, през които да не ставаме нали, такива малки кризи, да не предизвикват срив на цялата политическа система, ако може. Тезата, че България сама е предизвикала случилото се с спирането на газовите доставки през месец април, която отстояват от левицата, нямаше как след санкции от България от Европейския съюз да не очакваме това се случи. Доколко беше защитена, господин Стоянов? Не бе защитена. Това е поредната опорка. Не искам да обръщам особено внимание, защото придаваме важност на нещо, което влиза в рамките на тези внушения. Искам да кажа нещо обаче, малко по-различно. Моята призма или перспектива, която оценявам вчерашните дебати, затова сте ни събрали като основна точка, от която да тръгнем. За съжаление, не можахме да видим яркост, не можахме да видим заявка за визионерство, не можахме да усетим вдъхновението и мотивацията, това, което липсва на 60%, които отказаха да участват в политическия процес, давайки вота си на последните избори. Няма как с такова поведение, независимо кой го генерира и кой пък се подвежда по другия, да очакваме нещо по-различно в неделя. Ясно е, че малко представени в абсолютно стойностите политически партии по конституционни причини отново ще влезат в парламент. Ясно е, че тези господа отново ще бъдат назначени от нас на работа като депутати. Ще получават своите ползи от това. Ясно е обаче, че за пореден път бяхме свидетели на най-големия дефицит в България. Дефицит на политическо, дефицит на ценностно и идеологическо, дори бих казал. И лично според мен, всичко, което говори за липса на ляво и дясно, руши в момента. Да, говорят ли политиците обаче пък за важните проблеми на хората? Това ги питаме от ранната утрин, чрез системата ни Холър. Надявам се в този момент колегите да могат да покажат и резултатите и да ги обсъдим за финал на нашия разговор с вас. Нека да видим сега резултатите. Виждаме, че процентът на хората, които не смятат, че политиците говорят, е преобладаващ. 56% от хората дават отрицателна оценка на посланията на политиците за реалните проблеми. Явно те не се припокриват. 16% по-скоро дават отрицателна оценка и виждаме положителните резултати. Са 9,5% категорично дават добра оценка и 8,2% дават по-скоро положителна оценка. Допълнителният въпрос. Смятате ли, че партията, на която симпатизирате, ще направи реални промени, ако е в управлението? 55% от хората не смятат, че ще има реално такава, а 44,8% смятат, че партията ще направи реално промените. Какво означава това, като ако трябва да го пречупим през активността, която да очакваме на втори? Това е изключително ниска избирателна активност. Ние ще правим правителство пак с 35-40% участие в изборите. Гражданите са разочаровани, но гражданите търсят изход по единично. Така както либерално сме им задали пътя в живота в последните години. И те ще намерят изход. Политиците, които виждаме, те са същите. Те ще правят същите неща. Те ще намират собствени фирми. Те са там по икономически, а не по политически причини. И това го виждаме. Да. Така че... Моля за кратки отговори, да. Не могат да се очакват решения. Политиците не са настроени на решения и най-вероятно няма да се състави правителство. Ще се прехвърли отново отговорността към служебно правителство, защото в състояние на това геополитическо
така нерешение на проблемите в България, никой не е готов да бъде лидер. Да чуем и останалите, господин Стойчев. По-интересна е втората графика, която показахте. Тя на практика казва, че повече от половината анкетирани ще гласуват за партията, която са избрали, защото са и нейни фенове, а не защото тая партия ще свърши нещо реално в политиката. И това е перфектна илюстрация на това, за което говорим, че българската политика се превръща повече в гидкаджийство от футболен тип, отколкото от реален някакъв политически процес. Господин Пачулов. Това е в основите всъщност на един проблем, който през годините се задълбочава, и това е усещането в българските граждани, че каквото и да се случи, политиката не зависи от тях. Дали ще гласуват, дали няма да гласуват, дали ще протестират, дали няма да протестират. И това всъщност е най-развръщаващото основите на българския институционален живот. И всъщност, може би това усещане за това, че политиците не говорят за проблемите на гражданите, не е свързано конкретно с конкретни теми. То е свързано по-скоро с липсата на най-важния отговор на въпроса, кой ще управлява след това. Неспособността цяла кампания, нито една политическа формация да даде смислен отговор на този въпрос. Кои ще са нашите партньори, как ще направим мнозинство и кой ще е премиера, всъщност отблъсква граждани от процеса на гласуване, вместо да ги привлича. И имаме за пустъв вкус спирала от избори, усещането, че сме там. Господин Стоянов. Определено е така. Победителят в изборите в неделя ще получи преко сили поради избирателната активност около 12-13% от всички имащи право на глас. А това от една страна. От друга страна, основният въпрос в политиката е въпрос свързан с властта. Когато съединим тези две, се получава една тенденция и с оглед на последните 10 години към, аз го наричам, катарзис на политическото. Ще се появяват още политически субекти, защото има празнота на идеи и ценности. Сигурен съм, че в бъдеще онези, които не участват в процеса, ще бъдат по-активни и ще имаме все пак доброто утро. Аз ви благодаря. Ние пък ще покажем онези, които със сигурност ще бъдат активни след 9. Защо 18 годишните, които за първи път ще имат избирателно право, ще гласуват със сигурност. Гледайте срещата ни минутите след 9. Тази сутрин продължава.